Ще чуем една крайно любопитна новина, съобщена лично от лидера на БСП Сергей Станишев. Днес взехме решение на изпълнителното бюро за регистрация на основна партийна организация на БСП в град Ухан, провинция Хубей. Къде? В град Ухан, провинция Хубей. Няма нищо смешно в това. Учредена е наскоро. Изобщо не е смешно, Рачков. Само като си помисля какъв огромен партиен ресурс е скрит из необятната китайска територия. Абе, ти представяш ли си колко автобуси с контрапротестиращи са това? Тази конкретна основна партийна организация наброява 5. 100? 5. Хиляди? 5. Милиона? 5 души. Няма нищо смешно в това. Не само, че не е смешно, ами ние засякохме първите партийни членове от град Охан, провинция Хубей, в центъра на София. Кога? Сутринта! Здравей, България! Понова! Очевидно е. Рачков, явно нашествието вече е започнало. Ето е първата група китайски ятаци. Търсят се поне 1 милиард лева за... Само една вметка, да не се чудят зрителите. Тук е абсолютно чистокръвна японска група, си прави сутрешната гимнастика и раздвижване. Ама не е японска, не! Ами е от... Град Ухан, провинция Хубей. И дори вече не са 5, а с един повече. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Ей, с такава бързо нарастваща международна подкрепа, правителството ще се бетонира във властта като Великата китайска стена.